Здравейте! Днес ще ви покажа агент, който направихме за наш клиент, който генерира оферти. Какво представлява агента? Имаме чат тригър, а и агента, който задвижва и оперира с всички нодове. ChatGPT 5 mini е мозъкът на този агент, Simple Memory. Тук имаме Google Sheets, където се намира цялостната информация, необходима, за да изготвя оферти като количество, цени, абсолютно каквото е налично за колелата. В момента правим агент за колела. В случая калкулатор, който смята if not, respond to the webhook, връща и продължава разговора. If not вече, когато събере абсолютно цялостната нужна информация за клиента, като име, данни, имейл и изпраща през Gmail нода на съответния клиент оферта. Нека покажа как работи. Задаваме, искаме колело. Това може да бъде модифицирано само да ви пита във вашия сайт, да бъде във Viber, пак казвам, Telegram, WhatsApp, където пожелаете. Facebook, Instagram. МТД 3 броя. Фирма. Попълних данните. В момента тригира нода към мозъка към GPT Mini, за да продължим разговора, да зададете въпроси, ако му е необходимо. Ако са му достатъчни, ще влезем в нода на Excel и ще вземем данните, които са необходими. Ме пита размери и детайли за колелото, което търся. За да продължава с въпросите, аз му отговарям. Това е всичко спрямо клиента, въпросите, които иска да пита. Задават се какви въпроси има в систем промпта и по този начин се държи. Тук вече предлага различни брандове, различни размери. Примерно си избираме това. Казваме, че това искаме. Нека сега провериме в нашия имейл дали има налична тази оферта. Получено, виждате, цена за 3 броя, изчислява ДДС, абсолютно всичко. Виждате как кустомизирано спрямо нуждите ви може да бъде направена оферта, която да изпраща автоматично на клиента по имейл. Благодаря ви.